Данни за Палматия е оставил Карел Шкорпил. Преди няколко години професор Пап Константинов оглавява екип, който прави геофизическо проучване на селищата по коритото на Суха река. Тук се откроява една голяма сграда, която подсказва, че катедралният храм и на 20 юни тази година започва неговото изследване. Този обект е изключително важен за не само за българската археология, а ще добавя и за християнската археология. Защо? Защото за първи път ние попадаме на запазена част от олтаря, така както от времето, когато е бил построен. Този синтрон, така както е запазен, за първи път откриваме в днешните български земи. От синтрона са се запазили 4 стъпала, но Казимир Поп Константинов смята, че той е 9 стъпален. Професорът прави аналогия с храма Свети Николай Чудотворец Мирликийски в град Мира, Мала Азия. За първи път у нас се открива мястото и основата на алтарната маса, въпреки проучванията на много базилики в България. Третата изненада на археолозите е запазената основа на алтарната преграда така, както е била построена преди 1500 години. Тя е П-образна. Открито е и мястото на така наречените царски или свети двери. Градът вероятно е възникнал като пощенска станция между Одесос и Доросторум. Явно този град, който е построен на площ близо 225 декара, огромен, един от малкото огромни градове по днешните български земи. И той се е нуждаел и от много голям храм. И той е пред нас. Епохално откритие в християнската археология до ден днешен по българските земи. Разкопките продължават от месец под ръководството на професор Поп Константинов, Боян Тотев и Добри Добрев от Регионален исторически музей Добрич. Средствата за археологическите проучвания в размер на около 30 000 лева са осигурени от община Тервел. Аз се надявам да успеем да преодолеем бързо процедурите, които предстоят, за да го превърнем в автентичен, запазен, но и посещаван туристически обект. При всички случаи ще се възползваме от стратегията на МИК Тервел Крушари, тъй като по времето, когато я разработвахме, по едно щастливо стечение на обстоятелствата, вече бяхме започнали дейности в тази посока с господин Костадин Костадинов и резервирахме сума в стратегията на МИК, която да послужи за изготвяне на проект за реставрация на този обект. Разкопките продължават до 28 юли, след което базиликата ще бъде консервирана до следващото археологическо лято.